по-бавно нагоре, с тими мисля, че се разбираме. Искам да изкажа също и задоволството на администрацията на община Монтана от съвместния проект стартирал преди около месец и половина заедно с училище в Карачи и специално да благодаря на господин директора Тукица Цветкович за така съдбата с когото стартираме на проекта. Както знаете, община Монтана и община Пирот, особено община Пирот, са лидери в програмата за трансгранично сътрудничество. Когато Джошич каза, че вече изпълняват 8 проекта, 4 от които са с Монтана. До сега други общини от трансграничния регион нямат изпълнени толкова много и толкова средства освоени от програмата за трансгранично сътрудничество. Както госпожа Джошич каза, в България, в Монтана ще бъде реновирана една детска градина и едно училище по тази програма, като целта е да се подобрят условията за децата, които учат вътре. Естествено, тези проекти няма да бъдат последни. Предстои стартирането в следващия понеделник на новия гол на програмата трансгранично сътрудничество в новия програмен период 2014-2020 година, където двете администрации и съответно наши звена като училища и като други социални структури ще подготвят поне още 6-7 проекта, които ще бъдат представени за финансиране. Базирайки се на опита ни, който имаме до момента, мога да кажа, че поне 4-5 следващите 3 години отново ще се виждаме, ще коментираме подобни действия. Естествено, важен е и капацитета, който се трупа в двете общини. Вече много за мен истинско удоволствие, че колегите от община Пирот могат да създават капацитет, който се успяват да се хранят. Надявам се, че това ще няма да бъде последния проект на училище в Карачи. Те първо ще работим, ще се опознаваме, за да можем да живеем по-добре в този